Bottom FC. Ale, имаш една цигара за мен. Имам, усмихни се обаче към камерата, моля ти се. Това ще е много грубо. Много грубо. Смисъл? Как се снимаме взаимно ли? Тебе имам всичко. Благодарствам. Абе, Фери се разби брутално. Глей го, моля ти се. Ще го гледаш после вкъщи. Абе, какво става? Милиан две. От него не съм очаквала такова нещо, честно. Доближава се до Милиан обаче. Винаги. Значи той го прави като Милиан, помниш ли го? Кой? Кой не се чу? Не го помни обаче. Ти се снимки ми ги показваш. Ебе, той притежи ги. Просто той ги прави същите движения като Фери и така леко си лесно. Ама Фери това не съм го очаквала. Не бе, те просто... Колко съм приятел. Това е бърката ли бе? Много. Луте просто... Не бе, видях ти помниш Женя. Много ме накефи този човек. Просто на черешта на